Добре дошли в хола на добрите истории. Днес ще си говорим за перлата на сръбския модернизъм, надминала със светлинни години своите съвременици от Сърбия и призната във всички културни салони от Европа до САЩ. Милена Павлович Барили. Аристократ, бохема и художничка, разписала се из големите галерии от Европа до САЩ, тя е сръбкинята с международно влияние в артистичните среди. Сюрреалистичният ефирен извънлив свят от платната и рисунките впечатляват критици като Жан Кокто и Андре Бретон. Пеги Гугенхайм я включва в изложбата 31 жени, наред с артисти като Фрида Кало и Джорджия Окиев. В работата си тя съчетава несъвместимото. Средиземноморието и Италия, културата на античността и Ренесанса, наред с мистицизма на Балканите от славянските приказки, които е слушала като малка в скута на баба си. Отвъд океана е любим илюстратор за големите издания като Vogue, Town and Country, Charm и Glamour. Магиосница на духовното безпокойство, архитект на сънищата и сънуването, в своя впечатляващ художествен опус тя уверено върви по опънатото въже на виденията. И както често се случва с визионерите, които остават неразбрани в собствената си среда, тя ще трябва да напусне свидния и крайдунавски пейзаж, за да срещне признателност. В началото на кариерата си, когато я нужна работа като преподавател, никоя сръбска образователна структура не се наема да я вземе. Само няколко години по-късно името й ще се споменава с почитание из художествените салони от Париж до Рим и Лондон. Никой не е пророк в собствената си държава. Единствено дете в брака на Деница Павлович Барили, образована жена, която по непотвърдени източници се упоменава като родственица на кралската фамилия Караджорджевич, може би аристократка, може би не, но от уважавано градско семейство, и баща Бруно Барили, италиански композитор, музикален критик, поет и пътеписец, потомък на прочуто семейство музиканти от Парма. Господин Барили се движи сред интелектуалния елит за времето си в родна Италия. Музикален композитор, критик и авангардист. Милена ще преживее оперното изкуство за първи път през неговата опера, с солисти от Ла Скала, изпълнена в Бергамо. Тази кратка родословна справка ви споменавам, за да хвърлим светлина зад завидното наследство, което малката Милена получава още преди да е проходила. От една страна фамилията Павлович, уважаван род с патриотична традиция, а от другата на Барили, пармската артистична бохемска линия. Интересното е, че в Италия дълго време Милена се възприема първо като дъщеря на нашия Барили, а чак после като самостоятелен артист. В днешни дни и постмортум тя вече е по-известна от баща си. Милена Барили е родена в Пожаровец на 5 ноември 1909 г. в семейната къща на своя дядо по майчина линия Стоян Павлович. Още в навечерието на новата 1910 година родителите, заедно с малката двумесечна Милена, предприемат първото голямо общо пътуване до другата родина на Павлович Барили – Италия. Така е белязано началото на един кратък, неспокоен, но изпълнен с напрегната работа и чисти намерения живот. С пътувания, с едно обаче бързо отдалечаване от родната чаршия на Пожаревец. Романтиката на нейните стръмни улички, на кокетните сецесионни сгради, на покривите и на откритите наблизо римски разкопки са както географски, така и културен и социален контрапункт на гледките към древния Рим, Слънчевата Ница, Пезаро, Бергамо, а сетне Мюнхен, Мадрид, Лондон и Париж. В тези градове и на кръстопътищата на своите чести пътувания Милена израства, учи, съзрява и намира приятели. Тя формира своята художествена личност. Носталгията и неспокойствието, които се раждат в нейната душа още през първите дни, ще я съпътстват през целия й живот и ще са част от тропите на нейното творчество. Милениният живот е полюсен. С кратък ход ще протече в мъчително съединяване на съвместими крайности. Ще стане неизбежно нейният модус вивенди и нейната съдба. Защото радости и тъги, предчувствия и страхове, копнежи и немир, огньове и студ, щастия и нещастия ще идват и ще си отиват без предупреждение в един вихърен ритъм, стоварвайки върху ангелски чистата душа на едно извънредно чувствително същество,
цялата си бурност. Бедност, балсами, отрови и лекове. От ранно детство Милена проявява изключителен артистичен талант, както с моливите, така и с думите. На 5 годишна възраст тя вече чете вестници, учи италиански и френски. На 7 пише поезия за смъртта, а на 10 усвоява немски, докато учи в Грац. Даница Павлович играе решаваща роля във възпитанието на Милена. И по-късно допринася за създаването на почти мистичния й образ на дете чудо и на успешна художничка, която пътува по света. Малката Милена е обгрижена с гълъбова нежност и може да се потопи изцяло във всичко, което прави. Картините са изпълнени с необичайни събития, срещи, заминавания, скитания и спомени, осветени от златния нюанс на носталгията. Академичното образование на Милена Павлович Барили започва в Кралското художествено училище в Белград и продължава в Мюнхен, в частните школи Блохерер Босхарт и Книр, както и в Академията за изящни изкуства. Интересното за Милена е, че тази двойна мюнхенска подготовка, от една страна технически строга, но все пак свободна от академичност, и дава точно онзи фундамент, с който тя овладява занаята. Там тя научава фундамента, за да може да го счупи в последствие. Анатомия, перспектива, класическа композиция. Милена прави първото си соло пътуване в Испания през 1930 година. Артистично е било в пълния смисъл на думата. Не семейно, не ученическо, а съзнателно търсене на собствен поглед. Учи се директно пред платната на Гоя и Веласкес. Тя вече има зад гърба си Белградската школа и Мюнхен, прави успешни портрети и една силна академична база, но в Испания за първи път се сблъсква с култура, която е едновременно бароково напрегната и екзотична. Андалусия, ислямско наследство, бикове, фламенко, светлина няма нищо общо с източноевропейската й рамка. Обикаля Севиля, Малага, Валенсия и Гранада, а в Мадрид буквално учи от стената пред платната на Веласкес и Гоя. В този сблъсък се активира нещо, което до тогава е било потиснато от академичните правила. Позволението да драматизира фигурата и да допуска гротеска, да мисли и композицията като сцена, като мизансцен, като филм. Испанският цикъл, който по-късно показва в Лондон, носи точно това. Фигури в силует, екзотични облекла, неравна линия, орнаментален и почти плакатен цвят. Там започва нейното търсене, не като отхвърляне на наученото, а като въпрос. Какво става, ако занаята, който владея, служи не да възпроизвежда реалността, а да конструира една собствена, малко жестока, малко сънувана Испания? Този вътрешен опит, сблъсък с чужда култура плюс директен диалог с старите майстори, е преломът, от който по-късно естествено ще тръгне и нейното творческо ядро. В Лондон, Париж и нейните така прочути метафизични композиции. Първите изложби, особено лондонската през 1931 година, все още съдържа платна, които са явен поклон към академичния подход. Работата си тя ще представи първо на острова в галерия Блумсбъри. Там в относителна самота тя създава серия акварели, пастели и темпери, лондонски улици, фасади, фигури, в които академичната й школа се комбинира с по-свободна композиция и експресивна линия. Именно този цикъл става и гръбнак на изложбата. За нея пишат не само белградски и лондонски критици, но и я отбелязват като момент, в който тя прави видим завой. От примерен академичен талант към художник с ясно различим, модерен и все по-фантастичен почерк. Именно върху тази солидна основа Милена изгражда своя модернизиран академизъм, който много бързо започва да прераства към чисто имагинерно и онирично. От своите съновидения тя черпи вдъхновение за митичните венери, за жените в вуали и за ониричните сюжети, сюрреалистичните. На едно от своите платна тя ще напише: от онзи сън, който сънувах в Париж. Периодът от есента на 1931 година до октомври 1932 е решаващ за формирането на художествената личност на Милена Павлович Барили. В рамките на по-малко от година се раждат около 60 картини и 20 на рисунки. Смела и с увереността, която й дават благоприятните критики от Белград и Лондон, със своята висока култура, космополитност и отлично владеене на няколко световни езика, през есента на 1931 година Милена пристига в Париж,
където много бързо влиза в кръга на добре познати интелектуалци, художници и писатели. В началото на 30-те Париж е столица на европейския авангард. Там се пресичат всички ръкави на модернизма – кубизъм, сюрреализъм, метафизична абстракция. Най-естествено за Милена е точно в ателието си на Монпарнас, кварталът на художниците, тя да развие влечение към сюрреализма. 30-те години на 20 век, малко след като Европа е опряла пистолет до слепоочието си, натиснала е спусъка и с очуда е установила, че той е зареден, цайтгайстът е разнопосочен. От една страна той разказва за кризите, за голямата депресия, за възхода на фашизма и нацизма и за затяващата се Втора война. И паралелно с това Париж, който продължава да е сцена на манифести, скандални изложби и спорове в пресата. Представете си го като екзистенциална тревога на хедонистичен бряг. Животът кипи в нощните локали, джаз и кабаретните заведения, докато обществото е настръхнало от страха, че Първата световна война не е сложила край на войните. Идеята за класова борба, отчуждение, ангажирано изкуство се превръща в ос, около която се водят ожесточени спорове. Може ли и трябва ли изкуството да е политическо? Спори се за ангажирано изкуство срещу чисто изкуство. За ролята на подсъзнанието и съня, за мястото на класическата традиция. Милена се вписва точно в този микс. Идва с твърда академична основа, но в Париж започва да строи своя поетично-сюрреалистичен свят. Гледана и коментирана от хора като Бретон, Кокто, Валери, Лот и Касо. Т.е. от ядрото на тогавашния европейски интелектуален и авангарден елит. Най-разпознаваемата и картина, свързана с парижкия период, е автопортрет с вуал. Като стил, композиция и дух, той е директен плод на годините в Париж. Метафизичен фон, кристална конструкция, сънна сценичност и силно автопортретно присъствие. На вернисажа в галерии де Катре Шемон на Шанзелизе, местната бохема и интелектуалният елит са във възторг от новата звезда на авангардният небосклон. Реакцията е необичайно силна. Андре Бретон казва, че по дух тя е най-близо до сюрреалистите. Жан Кокто е открито възхитен и подчертава нейната независимост от течение. Пол Валери стои цял час пред платната и определя Девойка с ветрило като чиста поезия. А Жан Касо отбелязва, че живописта е напълно индивидуална. В пресата се пише за сензация и дори за полемика около нея сред френските художници, къде да бъде поставена към сюрреализма, към метафизикъл или към ренесансов модернизъм. Именно Клад Хашман окончателно утвърждава Милена Павлович Барили като фигура на парижкия авангард, а не само като гостенка на Балканите. Успехът и в Париж стига до италианската преса и за дъщерята на нашия Барили се отварят нови врати. За Милена Италия е емоционален и културен център, защото баща ѝ живее и твори там. Тя заминава за древната столица, за да е по-близо до него, но освен това Италия й предлага институционална помощ и поръчки, каквито Париж не могат да й представят. Там тя започва да оформя по-класическа, но дълбоко лична живопис. Вия Маргута е една култова малка уличка в Италия, която може да се сравни с живота на Монпарнас. Не е далече от Пияца d'Испания. Тя много често е и платно на кинематографичното изкуство. Там се развива и действието на филма «Римска ваканция» с Одри Хепбърн. Вия Маргута е еквивалент на Монпарнас. Дворове, в които се минава от ателие в ателие, споделени модели за рисуване, разговори и бухемлък до късно вечер. Миленото студио с адрес Вия Маргута 13 се намира на втория етаж. Точно там журналистката Виджилия Дарми идва да й вземе интервю. Описва как най-новите картини още висят без рамки, окачени на същите пирони като хавлиите, а по-старите платна почиват във ъгъла под някое одеяло. Характерно за Вия Маргута е и това, че много от галеристите и критиците минават буквално от врата на врата. Затова този адрес за Милена не е просто жилище, а вход към римската артистична мрежа на няколко минути пеша от галерия Дела Комета, от салоните и кафенетата, където се решава кой ще е събитието на сезона. Оказва се, че събитието носи името Милена Павлович Барили. Галерия Дела Комета е малка, но култова част на галерия, основана от Мими Пецо и Масимо Барила. Там се излагат Де Кирико, Готузо, Морланди и новите реалисти. Модерни скулптори и чужденци. Място, където се пресичат художници, критици, писатели и политици.
Затова самото допускане на Милена до самостоятелна изложба там означава признание от вътрешния кръг. За откриването на нейната изложба залата е претъпкана. Идват най-известните художници, критици, политици, дори заместник-председателят на правителството. Показани са именно тези картини, които днес смятаме за класическа Милена. Старица с пеперуда, кукла върху топка, женски фигури с вуали, крилати вази, ренесансови мадони и автопортрети с метафизични тонове. Критиката пише за нейната живопис като сънищна живопис, изтекана от парчета сън с кадифено черно и синьо. Друг голям критик предупреждава, че да я събудиш от този свят би било голяма неправда, а Паул Риче подчертава треперливата и женственост и емоционална диаграма, в която всяка линия е жест на подсъзнанието. Именно изложбата в Комета бетонира репутацията й в Италия. Тя вече не е талантливата дъщеря на Барили, а самостоятелна фигура в най-престижното модерно пространство в Рим. Втората световна война обаче чука на вратата и макар да не е упоменато в биографичните очерци, Милена заминава буквално дни преди тя да избухне. В Европа Милена е критически призната, но финансово крехка. Изложбите носят престиж, но са нестабилен доход. Ню Йорк вече предлага нещо, което Париж и Рим не могат да дадат в навечерието на войната. Там пазарът за модни илюстрации е силен, съществува мрежа от галерии, отворена към европейски авангард и не на последно място, войната едва ли ще стигне физически до тази страна на земното кълбо. Първоначалният сблъсък на Милена със САЩ е с месеца от възторг и културен шок. След Париж и Рим тя попада в Ню Йорк, където изкуството и пазарът са почти неразделни, а усещането, че всичко е за продано, определено не й допада. Галеристи като Жулиан Леви се интересуват искрено от нейните картини, но истинската врата към препитанието се оказват модните и лайфстайл списания. Vogue, Town & Country, Glamour, Harper's Bazaar. Тя много бързо разбира, че изложбите ще й дадат престиж и контакти, но не и стабилен доход, докато всяка страница в списание има ясен бриф и ясен хонорар. Затова Милена започва да превежда своята поетична метафизична чувствителност на езика на рекламата. Вуалите, ангелите, ренесансовите профили се превръщат в корици за козметика, бельо и безалкохолна бира. Тя не се чувства просто като наета ръка, а по-скоро като неконвенционален гост в свят, където творбата от самото начало се мисли като продукт. Тази двойственост бележи целия американски период. Тя се занимава с портретна живопис по екзистенциални причини. Често й е трудно да се сбогува с чистата живопис и с фантазията. Борила се срещу комерциалните влияния и натиск, доколкото може. Успехът на Милена в американските списания е бърз и впечатлява, защото тя носи нещо, което местният пазар още няма. Европейска и почти ренесансова поетика, преведена на езика на рекламата. Нейни са реклами на Heineken Zero, на Textron, на Murray Dunhill и други. Критиците отбелязват нейната нежност и деликатност на изработката, свежест на цветовете и живо въображение с усет за гротеска. Моделите й са едновременно елегантни и леко сюрреални. Ангели в дантели, жени с вуали, сцени, които изглеждат като малки сънища. Именно това прави работата й разпознаваема. Тя не се отказва от своя символен и съновиден свят, а го вгражда в визуалната култура на масовата мода до степен, че я смятат за една от художничките допринесли за визуалната привлекателност на модерните американски списания. След няколко месечно познанство в Ню Йорк, Милена приема да нарисува портрета на младия американец Робърт Томас Гослин. От това професионално общуване много бързо се ражда лична близост и на 23 декември 1943 година двамата се венчават в Северна Каролина. Той е войник с здравословни проблеми, по-късно освободен от армията. Тя вече е утвърдена, но силно работеща художничка. Бракът им, за съжаление, няма време да олегне. Почти веднага върху него пада сянката на войната, несигурността, а за Милена е една тежка телесна травма. Спиналната травма, за която знаем от биографиите и от собствените й писма, е свързана с инцидент при езда – падане от кон. Ударът засяга гръбначния стълб и болките са силни, последствията хронични. Тя пише до баща си: "Напълно съм се възстановила и нося своя метален корсет само когато работя, но все още съм много нервна, за да мога да живея в Ню Йорк. Нужна ми е огромна енергия, която в този момент нямам." Тоест, възстановяването е относително. Тя е изправена, активно рисува, но може да работи само с корсет, изтощава се бързо.
Четейки за тази глава в очерците за нея, съзнанието ми ме затегли към толкова познатия образ на Фрида Кало и нейния метален курсет. Болката обаче не може да откаже истинския порив. Да твориш, да създаваш и да разбираш себе си по-добре със своето изкуство. Милена не спира нито чистата живопис, нито поръчките. След травмата тя прави костюмите за балета Себастиан, продължава да илюстрира за списания, а в самия край започва последната си картина Монахиня. Телесното й състояние обаче е вече крехко. Сърцето й е отслабено, вероятно от години напрежение, от толкова много местения, от несигурността на артиста. Милена е получила поръчка да изработи костюмите за една много важна постановка. Домакин на една от най-престижните нюйоркски трупи. Продуцира модерни пиеси, нова музика и често е лаборатория за Бродвей. На 6 март 1945 година, след късна вечер навън, за да отпразнува новия договор с театър Гилд, тя заспива и умира в съня си от сърдечен удар. Травмата на гръбнака и общото и здравословно изхабяване правят този удар фатален. Родителите й, Даница и Бруно, получават вестта едва след около 2 месеца. След войната, нейният съпруг ще занесе праха и обратно в Сърбия. New York Times, Herald Tribune и италианския Ла Доменика публикуват некролози с нейни снимки. За художничката емигрант това е силен знак, колко добре възприемат от САЩ до Италия. Част от картините остават при съпруга и в САЩ и по-късно той ще ги дари, така че родната й къща в Пожаревец да се превърне в музей. С краткия си живот Милена Павлович Барили оставя след себе си цял един свят. От сънища, страхове, предчувствия и нежни бунтове, уловени в езика на живописта и поезия. Между Пожаревец, Рим, Париж и Ню-Йорк тя никога не престава да бъде архитект на сънуването. Художничка, която умее да съчетава ренесансовата дисциплина с сюрреалистичната свобода. Днес, когато гледаме картините и в една тиха галерия в Пожаревец или в големи европейски музеи, ни става ясно, че Милена е от онези редки автори, които не преживяват времето си. Не защото са били модерни, а защото са имали кураж да погледнат в най-тъмните и най-крехките места на своята душа. В този епизод ние само открехнахме малко от вратата към Милена Павлович Барили. Благодаря ви, че бяхте отново в хола на добрите истории. Разбира се, харесайте това видео, станете наш абонат, ако все още не сте, и ако искате да ме накарате да се чувствам сюрреално добре, може да оставите своята подкрепа в Patreon и Revolut. Аз ще ви оставя линка в описанието на видеото. Благодаря ви отново, че бяхте мои гости и до съвсем скоро. Готово!